На фон на книгата на Лъжи. Наживо сте. Наживо сте. Защо? Кажете нещо за глобалното затопляне Ако искаш да се и за Ниагарския водопад. Че на живо ли във Фейсбук? Да. Верно ли? Тя не в чужо. Кой ти каза? Вече от вчера почнах на живо само. Бъки! Какво става? Лимонче! 5-10 минути ще се. Много ли си гладна? Ne? Şimdi gelince. Kovedan. Много ли си гладна? Niye mi? Siglanı. Да, спокойно. Аз с мляко, като ги правиш, пожълтява, виждаш ли? Kako koyuldu musun Amiro? Васко, кажи едно здравей. Здравейте, драги зрители. И на здраве. Follow. Фолио не е последното сега го такова. Кога ще ми кажеш Нема, да? сега тест като ги едеш, ще Не ми кажеш съжалявам. дали са меки Гледа, че може или са сухи. Току-що са пък, дай ми град. Ако са меки, да меки с мляко само ще направиш. Ай, какво? Тебе снимам. Изправим само с мляко. Сега след малко ще дойда горе. Може ли да дойда да видя бебе? Аз мляко ги държа. Абе, що не ми кажете, че не е от Кочан? Иначе той като го пъш без той, става много сухо ми се еде. Звънни сега на сина ти. Сега това захвърляне ли? Да, може ли да звъниш на сина ти да кажеш да дойде? Телефона му е изключен. Не е Сега, изключен. Да остави малко половинката си и да дойде. добре, звъни на Анчо. Нямам телефон сега. Звънни му, бе. Кой? Кажи му, остай за малко половинката си. Добре, чакай сега.